Как се прави бадемово мляко? Взима се 200 грама бадеми, накисват се в една чаша с водата през 6-8 часа, след това се изхвърля водата, бадемите се слагат в блендера и така и се допълва до литър и малко с вода. Може да се добави и една-две лъжици мед за охлаждане. Така. Докъде стигнахме? Още. Не го правим много рядко, защото няма да е толкова вкусно. Така. Така, штрак. И почваме да бъркаме. Така, ако да се отаят, за да може по-лесно да ги нареже машинката още веднъж. Така. Това е бадемовото мляко. Прецежда се и ако трябва да се подслажда. Това, което е фините частици от бадема, може да се използват за приготвяне на различни десерти.